Искам да ви представя тази годишните ягоди Мурано, които засадихме от разсада, който ние предлагаме в края на месец март. Първото бране направихме някъде в края на май и след това почти всяка седмица берем между килограм и половина и 2 кг. Подхранването е в началото с малко фосфор и азот. След това не повече от 2 пъти от тогава насам сме ги подхранвали с калий, но за сметка на това се напояват ежедневно с капково напояване. Берем веднъж седмично, така че да са напълно озрели. Вкусът им е изключителен, много са сладки, наситен червен цвят с много ясно изразен ягодов вкус, много сочни и много приятни на вкус. Количеството, което берем, е напълно задоволително за нашите нужди и сме доволни от този сорт, който се оказа наистина много издръжлив. Не боледуват, единствено жегата ги мори, но ягодата така или иначе не обича прекалено много жега. Въпреки всичко и при тези горещини, количеството, което получаваме, е добро.